няма да снимам, защото си продавах акаунта. Много играк и ми писна вече. Какво друго да кажа? Мисля пак да събера бандата. Нали, както преди целяхме. Мисля пак да я събера. И като я събера, ще почна да правя тук клипове заедно с Христо. И общо взето това е. Кажи чао. Чао. И да, хора, това беше интернет на Open Paper. И сега почваме нашата поредица на Minecraft Survival. Продължаваме по-скоро. Новия му сервер. Лагва ли ти, бе? А? Лагва ли ти? Не, давай. Фак, нямам храна. Fucking. Тебе лагва ли? Прибал се клипа. Що? Защото не съм снимал за наш колко малко. Как не си снимал? Лошо имаш храна, бе? Да, чакай сега ще. Ама не е читната, нали? Не. Да, речиш, че не е читната. Ей, Гошо, чита тук. Какво правиш, е? Сервера нещо лагва. Теб малко лагва ли ти? Ако ми лагва, то ще е заради бандика, ама може сега не съм сетил лагва. Игра с 18 FPS, но ми лагва. Той игра с 18 FPS заради снималите. Правиш там, Ивани. Виж Иван. Иван е тук. На тебе малък Иван. Къде е Иван? Иван! Има малък Иван ли? О, Иван, какво правиш, че много спрахна, бе? Не, Иване, не мога Иване. Иване на Иван. Няма аз скачи при мене, това як ще бъда. Така ще умре. Аз не мога да скачат при мене, те ще бъдат паяци. Това е само. Не, що се чупите той нещо, мама му? Ей, ти си на геймот е не честно е нега. Цигънка. Бахте цигънката на геймот е направи. Мен нещо ми лагва. И няма да го снимам клипа днес. Браво. Сега какво ще правим? Или пък ще днеска пак ще се правим да го Какво ще снимам. правим? Ай, събре да го снимаме. Чай да го снимам пак наново. Да го снимаш пак наново? Да видя какво стане. Почвам. 3, 2, 1. И здравейте хора, аз съм Луперплев от Тъла и при мен е Христо Геймс. Искам да ви се извиня, че отдавна не бях снимал клипове на нищо. Абсолютно нищо, просто много играх на лига и на разни такива. Мисля пак да събера отново бандата. Нали там, кои бяха Дявола, разни тук Алабала и като ги събера, нали, ще започна да правим клипове, но и ако съм без тях, пак ще правя. Купих си CSGO наскоро и също и на CSGO ще правя доста клипове. И аз когато ви правя Steam аккаунта. Да. Общо взето да ви кажа, че на лига няма да снимам, защото си продадах акаунта. Мръзна ме. И общо взето това е. Ай, кажи чао. Чао. Ай, дано сега се е получило. Ай, бъде да чупиш дърво, ама ние на едно и също дърво. Да чупим. Фак, пак ми се е получило. Ама не ме интересува. Аз ти кам бандикам. За Майнкрафт бандикам, за другите игри това. Кар че аз не съм с бандикам, нали? Това сме страшно.
Стигли с бантика, чика. Против бантика ми. Чек. Това да е по новен. Очи, къща пак ще едно дърво, да знаеш. Добре, аз не съм се направил там за микрофон, нищо не съм направил. Какво не си направил? Не съм си пускал там микрофона. Естествено. Утре мисля да си стигна тая... Фрап се е по-добра от бантика му. Добре, после искам и аз ще стигна, но искам да ми кажеш какво да направя на следващия човек. Кое е? Чакай да го снимай. Да? Добре, почвам 3, 2, 1. И здравейте хора, аз съм Лупър Плейф от Ала и при мен е Христо Геймс. Сега сме в най-новия сервер. Нали казах, сега сме най-новия сервер. Извинявам се, че отдавна не съм снимал на абсолютно никакви игри. Вече снимам тук, ще събера старата банда там с Дявол и другите. Вече съм от нов YouTube акаунт, защото стария ми нещо му забравих паса и така. Надявам се, нали, да се развива добре тук. Какво? Мисли вече от Оперплей в това беги. Да. Аз преди бях от Лопър, че някакъв стан. Попча беги. И да, ще снимам на CSGO, наскоро си я купих. Христо и той, като се купи, той снима с мене. Аз се бях купил, но ми се прибака. Да. Нали да ви кажа, че няма да снимам, защото си продах акаунта. И без съм стана тъпа. Общо това е. Да знаете, че правя много трудно клипчета. Да, очаквайте от мен клипове на GTA 5. Да, той ще си купи GTA 5 и ако той се купи, аз се купя задължително да му да играем двамата. И това беше хора от мен. Кажи чао. Чао. И всяко ни е станал бах му майката. И е станало. Така. О, две овци, аз бях убил една първата игра. Иш, къде я запратиха? От към овца. Какво? The best book? Какво стана? Бие една овца, тя пада в океана, после като телепортира на там. Пада в дъното на океана, аз ще бия я. И тя е някъде на майка си в лангата. Имам такова. Имам за едно лево. Малко е. Имам за едно лево. Умри е пояка. Колко да се няма да виж. Негар. А това колко живота има е? Ти си като котка, бе. Оттам добре ли се чуваш? Да, бе. Как е, що? Как се чуваш? Аз чувам ли? Да. Окей. Това е добре. Това ще е нашата къща мечта. Там Дип ще играл. Ще е къща мечта. Не ще е къща. Не знам, човек. Какво? Бъдете скучно, ще е доста по-голяма от миналата. Ще остава, брат, това. Остава сега...